О, да. Всичко, което трябваше да направи, да натисне Remove Structure. И бам! Нещото го няма. Така, дами и господа, добре дошли в епизод номер... 4? Дано е 4. От Banish! Така. Игнорирайте какво пише тук. Имахме лека загуба на господин... Хилсън, фермера, който умря от недояждане. Имаме всичките тая храна, те умират от недояждане. Ти си виновен. О, първият ни гроб. Колко сладко. Така. Предишния път... много набързо. Благодаря на всички, които харесват клиповете, пишат коментари и като цяло гледат тия клипове. Наистина съм учуден, че ви харесва тази поредица. Играта е готина и по принцип обаче не мислих, че ще има толкова интерес към нея, за което се радвам и ви благодаря. Така, предишния път тая музика трябва да се научи да бъде малко по-тиха музика, така, мерси. Така, нека пуснем играта да върви на малка скорост. И предишния път бях построил тези кабинки тук, които така. Проблемът е, че хората са гладни. А това тук няма ли скоро да бъде готово? Някой нещо... Hunter, Fisherman... Проблемът е, че нямаме хора. И проблемът знам какъв е, защо нямаме хора. Защото нямаме къщи, трябва къщи. О, не. Никой да не е посмял да умира. Повече никакво умиране. Трябват ни къщи, затова ще построим къщи. Така да го завъртим. Ще сложим една тук. Така. Тук малко кофти се получава, но... Не ми харесва така. Примерно ето тук може да... сложим една къщичка. Така... Ето, къщи, живейте, бъдете щастливи, правете деца. Да, до гробището, точно. Сега тук какво мога да построя, да видим. Нека му дадем малко така скорост. Оле, колко билдери ни трябват. Сега, нека помисля. От какво мога да се отърва, за да построят къщите по-бързо? Не от тези... Хънтър, Форестър, от нищо. То са не види. Дека видим какво да построя тук. Нека махнем това. Тейлър, Тавърн, Майн. Знам какво ще построим още. И ще ни от полза. Ще бъде трейдинг пост. Само да го намеря къде. Ето го. Ух, това е огромно! Сега къде да го завъра това грамано нещо? Не си мислете такива извъртени работи. Тук ми изглежда готино място. Само да видим с пътя как ще се разберем. Явно нямаме голям избор. Добре, тук! някой се роди. Добре, отивай да строиш къщички. Какъв ви е проблема? Не работите. Оу, вярно. Нека ги пуснем. Не си вършат работата. И нямаме хора. Не! Добре, ето. Готово. Оставим на мир. Сега. Какво ти не е наред? Упс. Става зима. Фуд и слоу. Добре, млъкни и кажи го на някой, на който му пука. Ще забързаме и ще се отървем от абсолютно всички фермери през зимата. Или поне един ще оставим. И ще ги сложим всичките билдери. Файрлот и слоу. Оле. Ако ще се мре, тук ще...
така някой се роди, ще го сложим бързо на лудкатър, така, да имаме дърво. Тези тук не ни трябва за сега през зимата. Това беше идея на някой, не знам кой беше, не знам що я се сетих, но благодаря на човека, който предложи това. Вие сте много неразумен и мъдър човек, човеко. Сега, просто чакаме да видим колко човека ще измрат. Камък, всичко си имаме, само дърво и храна. Ама храната горе, но... Те, билдери, някой да строи... Добре, вече фермери ни трябва. Така... Ого, прибират дървото. Така, още един ще сложим тук. Давай, спасете хората! Вие сте нашата надежда. Ха. Така, оле-ле. Добре, време е да пуснем фермерите обратно и никога една къща не беше построена. Трагедия. Пълна трагедия. Добре, ето така. Един човек трябва пус... А, още е зима. Бързо, постройте ги. Имаме си всичко, защо не ги строят така? Тук няма дървета. Тук няма... А, тук построят едната. Добре, добре. Ще изчакаме още малко. Къде сме? Early Spring. Добре, вече трябва да ги пуснем тия фермери. Хайде, бе, още малко. Поне тази да останам готови. Давай. Така, един се роди. Поне един фермер имаме. Така. Ще се жертваме един. Така, добре. Хората се раждат, къщите са построени. Време е да разкараме тези, да ги сложим тук. Така, двама ми стигат. Добре. Fire out is low. Не ми пука, млъкни. Ще работя по въпроса. Те. Това как е? Ох, това ще стане до година. Така, тук има малко гладни хора, но всичко е точно. Трябват ни още къщи обаче. Обаче преди да сложа още къщи, се изчаквам това да се построи. И какво още бях сложил да се строи? Не знам. А, тук има още една къща. Добре. Да пуснем този да засажда също, защото ще изсечат гората и няма да има после какво да засадат. Добре. Така, още един билдър падна. Добре. Харесва ми. А, това е готово. Почти. Още малко. Да се... Не! Съжалявам. Оле-ле. Трябва ни храна. Веднага. Спри! Да умираш! Няма с надея от какво да се решим. Добре, тия фиша в мен явно нищо не правят. Затова просто ще ги сложим тук. И ще оставим просто един там. Блъкни! Оле-ле. Стига! Starvation, вау! По-бързо! Fire what is low. Не думай. Имаме абсолютно никаква храна. Нула, чиста нула. Аре бе, гледай колко фермери има. Майко ми. Уау, стига! Може ли да спрете да умирате, ако е възможно? Моля.
Ужас. Добре, да става, каквото има да става. Добре, добре, добре. Млъкни. Гледай колко храна имаме, как така умират от недояждане, бе. Вау, един се роди. Да не вярваш. Стига! Тук какво става? Положението е много зле. Какво е това? Да, нямаме материали за дървета, защото няма кой да ги засади. Положението е много лошо. Така, да изчакаме да приберат храната и ще... Оле, това из... Да... Растенията измират, защото няма кой да ги пребере. Добре, тия ги махаме вече. И ще сложим ето тук. Фишермени. Така. Добре. Вие сте нашата надежда, спасете се от това, моля. Аз не успях. Моля. Аха, ето знесат риба, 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 риба. Давай, давай, давай. Рибата расте, добре. Добре. Добре, така. Локни! Да, сега ще измрат от студ, разбира се. Що ли пък не? Форестър. Ето ти малко. Лъкни. Да, тук няма кой да работи. Не ми пука особено вече. Тук няма айран. Как да няма айран? Колко айран има тук? Какъв ти е проблема? Няма материали. Колко айран имаме тук? Добре, тази зима беше малко по-успешна от предишната. Съвсем малко. Още не е приключила обаче. Я да видим тук какво става. Риба, картофи, пъмки, айран, билки, ледър. Е, не толкова зле. Оле-ле, мале. Вече я измръзват. Фуд и слоу. Блокни! Добре, време е май да... Не. Early spring, да, време е да пуснем фермерите. И ще направим така. Remove resources, collect iron, harvest trees. Ето. За да имаме дърво и храна. Food is low. Почва се. Всички измират. Много зле. Вау. Мисля, че ще приключим толкова бързо тази поредица. Да, опитват се събарят дървета, това е мила, но... Положението е доста плачевно. Измръзват, няма храна... Готино. Проблемът е, че няма хора. Защото постоянно измират. Тези тук щяха да ни свършат хубава работа. Мога ли да слуша още един? Поне да се приключи. Ам...
тук мога да сложа още един. Няма кой да го построи. Добре, както иде. Някой се роди. Иха, ура! Колко съм щастлив. Иха, браво. Не, тук трябва да има един. Трябва да си оставим един лейбър да пренесе дървото. Много зле. Нямаме абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Още някой се роди. Ето дървета, някой да ги вземе просто. Колко храна. Добре, колко храна мога да изведат 19 човека? Да, предполагам за половин година, това няма да ни стигне, ама. Добре, един билдер, да но се сети. Ако направим ето така. Така, increase priority. Ето на това нещо, ако направим ето така. Дали ще го построят по-бързо? Ще разберем. Вървим да се скоро. Stone food, всичко е лоу. Супер. Храната се покачва. Добре. Махаме малко тук. Слагаме тук. Слагаме тук. И така. Добре, храната се покачва. Добре, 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 добре. Има надежда. Има светлина в тунела. Така, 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 така. Хайде, убирай, по-бързо. Убирай, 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 убирай. Убирай или умираш. Ой, това се покачи. Беше 1.5, нали? О, хапи дей. О, хапи дей. Така, сега ни трябва само дърво. Добре, тези ги махаме. Ще останем само двама. Така. Harvest trees. Ето, давай. По-бързо. И woodcutter. Така, добре. Тие почват да правят дървета. Имаме храна. Само не измръзвай. Само не измръзвай. Не, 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 не. Така, билдери трябва ни. Билдери. Ето толкова билдери. Добре. Така, фишермени. Ще пуснем и те. Така. Проблемът ни е дървото само. Сега ще измрат от студ. Разбира се. Тези ги махам. Никой да не умира. Още някой се роди. Уха! Моля никой да не умира. Само днес каре да е. Вау, всичкото дърво са взели от тук. Добре, какво му трябва на то, за да почне да си върши работа? Ако преживеем тази зима, не знам. Food is low. Почва се. Late winter. Късна зима. Добре, тук всичко е готово. Що не го построят това? Това почти е готово. Супер. Добре, добре, добре. Храната изчезва бавно. Трагично. Бързо да пуснем фермерите. Така, фишермен, бла-бла-бла-бла. Тук ще оставим един. Така. Тей. Лутката. Мисля, че не ни трябва двама. Един ще е достатъчен да ни свърши работата. Така че ще го махна. Мотни. Оле, гледайте само какво става тук. Ужас.
Това падна отново. Но вече имаме дърво. Храната намалява ли? А, увеличава се, добре. Това ще ни отползва, между другото. Колко ще ни отползва? Това е трейдинг полза, тези, които не знаят. Тук идват лодки и трейдваме с тях, ама ние няма какво трейднем, така че колко ще ни отползва, не знам. Firewood. Хубаво. Това ще го спрем да реже дървета и само ще го сложим да засява. Да. Тей. Няма никаква храна. Кажи нещо. Забравих да говоря, забравих, че правя клипче. Набрал толкова вече съм се съсредоточил в това. Да гледам какво става. Ето какво ще направим. Ще приключим епизода тук, ще паузирам играта. И ако искате да разберете какво ще се случи по-нататък, дали ще успея да убия всеки един жив човек в това село, може да следите поредицата. А най-добрият начин да следите поредицата е като се абонирате. Ако не сте го направили вече, ви препоръчвам да го направите. И ако ви е харесал клипа, може да го харесате. Така че благодаря ви за гледането и ще се ви следващите клипове.